Учителят по креативно мислене и иновации Джозеф Фадерей от градчето Ефингъм, Илинойс, е сред 10 финалисти, които тази година ще се борят за най-престижното световно отличие в сферата на образованието. Международната награда на фондация Варки за най-иновативни подходи в обучението. Тя се равнява по ранг според някой на Нобеловата награда за наука, а паричният еквивалент е $1 милион. Цвета Тюлева се срещна с Фадерей в гимназията Ефингъм. Джозеф Фадерей прави всичко това, което не очакваш да видиш в една класна стая. Той не преподава, а разговаря с учениците си. Пита ги, слуша и дава съвети. Заедно те създават филми, музика и най-неподозирани творения на креативността и науката. Това са само малка част от причините Джо, както го наричат всички, да спечели приз за учител на годината още през 2007 година, а през 2009 и този на Националната американска асоциация по образование. Но откъде идва тази страст към преподаването извън нормите? Какъв бяхте вие като ученик? Вау, това е много добър въпрос. Аз прекарвах много време в мислене и в опити да създавам неща извън нормите на общо приетото, но това беше във време, в което трябваше да сме в нормите. Беше ми трудно да уча, не се вписвах в традиционната система. След това виждах много деца като мен и си казвах, ако някога имам възможността да изградя пространство, където децата да могат да създават, да израстват и да творят, това е което искам да правя. Когато за пръв път влиза в клас през 1990 година, не може да се примири с тази невидима кутия, в която вижда затворени много от учениците си, пълна с очаквания, страхове и невъзможност да изразят себе си. И си мислех, това дете може да открие лек за рака, може да има разрешение за глобалното затопляне, може да е дете, което да разреши икономическата криза или ще се пребори с расизма. И това никога няма да се случи, ако го държим в тази кутия. Джо Фадерей превръща в своя мисия намирането на нови начини да свърже учебната програма с реалния свят. Аз задавах въпроси като ученик. Защо историята има значение? Защо трябва да познавам алгебрата? И единственият отговор, който получавах е, защото така трябва. Джо извървява пътя до отговорите на всички тези въпроси заедно със своите ученици. Той използва похвати като триизмерна визуализация и 3D принтиране, конструиране на макети и продуциране на музика. И след това идва нещото, което аз наричам празнуване на постиженията. Това беше първият ни филмов фестивал. Наши ученици бяха поканени да говорят за човешките права пред ЮНЕСКО. Инсценираха катастрофа между кола и влак, докато снимаха филм за безопасността на пътя. Ние излизаме навън и правим нещата наистина. И тогава изведнъж всички предмети като математиката, писането, науката и социалните науки придобиват огромно значение. В класната стая на господин Фадерей магията се случва постоянно. Той ни учи на много неща, но нещо, което винаги ще остане в мен, е да продължавам напред. Всички ти казват, че има неща, които не можеш да направиш. А той ще ти позволи да го направиш. Ще ти покаже как. Той наистина е вдъхновение за всички нас. Имаме добри учители, но аз съм била в повече от едно училище, но никой не преподава като него. Това е всичко. Всеки клас, който можеш да вземеш в едно. Имаме свободата да се движим наоколо и да работим върху това, което искаме. В гимназията Ефингъм се обучават 800 деца. Благодарение на иновациите на Джо, днес в нея гостуват бизнес лидери от цял свят, които не учат децата как да печелят пари, а как да мислят като успешни хора и професионалисти. Наградата на фондация Варки е най-високото световно отличие в сферата на образованието, което идва заедно с $1 милион. Но за Джо тя е възможност да постига още. Рядко се в човешкия живот да имаш шанса да застанеш на световната сцена и някой да ти каже, ние искаме ти да ни помогнеш и да изградиш нещо толкова важно за нас. Наградата за мен е възможността да работя над това и надявам се да създавам устойчива система, която ще служи и въздейства върху поколенията напред, дълго след като аз вече няма да съм тук. За BIT новините аз съм Цвета Тюлева.